Здравейте, уважаеми приятели на Бутонките! След нулевото равенство между Левски и Водогорец на стадион Георгия Спаруков отново пълен, почти до края или много сериозно пълен, достойно пълен. Сията публика наистина е велика. В тази серия, в която се намира Левски от към липса на победи, толкова много хора днес на Герена в отличен тонус, в отличен настроение, с фенерчата, с възгласи и така нататък. За мен това е една от новините. Много неща искам да ви кажа днес. Съветвам ви да изгледате епизода до края, защото ще ви кажа и нещо лично. Но, пореда си, ще поговоря за онова, което става в Левски, напоследък и тревожи огромна част от сините фенове. Разбира се, че започваме с мача. И че започва, че се отървахме от едни много глупави разговори. Ако Левски беше загубил от плодогорец, влизахме в една серия от много големи тъпоти, които нямаше да са верни, нямаше да са истина, но ще да са факт. Струва ми се, че след двата мача на Левски отгоре за първенството в Разград и София и след единия е за Купата на България, поне тези, тъпоти, на Гимразя, отминават. И няма почва за тях. Така че, много здрав матч, според мен, между сини и зелени. Ако Левски играе така, както игра днес, би трябвало да не излиза от място в тройката айде ако ви звучи изхвърващо от място в четворката. Игрово там е място на Левски. Ако Левски играе така както днес, ще бъде борбата за титлата до последно. Защото това може да играе Левски и така играе. Ще кажем разбира си какви слабости по традиция допусна, но срещу отбор, който само преди няколко дни отпадна от дуспи на елиминации през феврари в Лигата на конференците, който игра преди зимата пауза на Олимпико и не се даде лесно на Рома, Левски е отново бе и срещу Водогорец Левски пак направи много силен матч. Само ще вметна, че ако Водогорец играе така, както играе напоследък, ще му е трудно да стане шампион. Но това си е работа в Разград. Те си знаят кой ме е треньор, кой ме е футболист. И да вметна, и да ако няма как да не сте разбрани, но да кажем, Водогорец е Тодор Неделев. Повече от сензационен трансфер. Много говорихме, подарих програмата днес за това. Но тук говорим за сините. Мари Штилов, за първи път, ако не се лъжа, срещу Лодогорец, откакто той е треньор, не заложи на печелившата до момента схема 3-5-2. Още в първия матч, когато Стилов излезе срещу шампионите от Разград, пуснат трима централни защитници. Нещо, което не е, типично, не е, типично, за Левски, защото Стилов обича схемата с четирима защитници. Но точно срещу Лодогорец, срещу Паук, срещу ЦСК София за купата, Левски игра 3-5-2 и там носише успехи. Много фенове казват защо Левски не играе 3-5-2. Най-моя е на Стилов тук и затова предлагам без колебая да съгласим. Той твърди, много пъти го е казвал, че тази система, с която игра Левски, любимата му, и тя ще донесе трайно израстване на отбора. Другата е система за резултати. Нещо на Левски, не му трябват резултати. Но Стилов най-добре знае за какво става дума и днес показа, че и с тази система, която той обича, отборът игра много достойно. Да, Водогорец имаше своите 2-3 шанса за гол и Левски имаше своите 2-3 шанса за гол. Това е най-нормалното нещо в футбола. Това е дерби. Така че. Лески игра достойно. Лески игра абсолютно равностойно. Не съм погледнал статистиката на почивката си и имаха и владение на топката повече от а, своите съперници. Лески днес имаше това, което липсваше последните два матча, които наистина игра слабо и изгледаше странно и срещу Черноморе и срещу Пирин. Лески днес имаше комбинативност. Така думичка, която рядко се използва, звучи клиширано, но е много важна. Какво значи комбинативност? Бързо да си подаваш топката, когато я владееш, да се опиташ да изненадаш съперника, докато владееш топката, да мислиш още преди да си я е получи от топката, на къде ще я пратиш и така нататък. Днес това го имаше в играта на Левски. В средата на терена сините излежаха много сериозно. Не знам дали заради завръщането на Краев, дали той е станал толкова ключов играт за Левски, но е факт, че с Краев, Филип Кръст е с попето пред тях. С тримата бразилци напред, с четирима защитници отзад, Лески игра и изглеждаше стабилно. Факт е, едва ли някой може да го отрече. Водогорец по никакъв начин не надигра съперника си, въпреки че съперникът му е извън първата шестица. Водогорец се бори за шампионска титла. Така че, пак ще го кажа, защото за мен това е много важно. Играта на Лески е такава, че с нея, ако, ако о, о, играе по този начин, Лески ще напред класирането. Но не се получава. По куп причини. Една от тях, конкретния матч днес за пореден път беше липсата на последното подаване преди завършващ удар. Милиметри, сантиметри, но то е много важно това, макар че изглежда малко. Не е малко, понякога е голямо. То те разделя от успеха от победата. На милиметри, сантиметри липсва тучостта на завършното подаване. Ето толкова на една хубава бразилска атака започва от Роналдо първото пореме. Мина през двама на скорост подаване, той чукна. Рикардиньо не му стигнаха милиметри да вземе топката и да вкара вратата. Тези милиметри са много важни. Те са самочувствие, концентрация и така нататък пред гола. Това липсва. Последното завършто подаване, последния завършващ удар, не знам дали вече идва и от липсата на майсторство, но според мен повече от липсата на самочувствие, защото се натрупаха наистина много на матчове без победи и това със сигурност влияе по някакъв начин на футболистите, които са показали. Тези футболисти показаха, че могат да играят. Те и днес показаха и в много мачове тази селекция показа, че може да играе. И има много на къде да расте. И това е прекрасен вариант, стило да работиш с този отбор. Влезе на нов футболист днес, джемили, мисля, че се каже. Свикваме с неговото име. Дойде от Кипърското паренство. Ако ме питате мен, никак не е лошо, се включи за 30 на минути. Добре позиционирани отясни, отясни, от ляво пробва. Продължава за мен да е загадка Рикардиню, централният нападател още не може да се вработи сякаш в схемата, макар че тази комбинация, ама тя беше единствена за цял матч, влезе добре с, с. другите си двама са бразилци. А веднъж бъркаха централните белители много сериозно първото по време, позадрямаха и пуснаха Игор Тиаго зад гърба си. А, там цунами, ако не се лъжа, се хвърли на шпагат и изби. Така че това са нормални футболни неща. Някой има ден, някой няма. Да отбележим завръщането на Петрис, за мен много ключов играч също, дясно на отбраната. В Левски днес имаше и по-дълга резерна скамейка. Мари пробва няколко смени да направи и по-скоро му се получиха. Марин Петков пак за сантиметри не можа да вкара гол в последните секунди, 3 секунди при края до политото време, като че ли малко очи ми от рикошет му. Избяга топката, челевски Левски затвараш Томас победа и настроението ще е дошло при повдигнато. Не съм чел отзиви днес и цял бях концентриран върху мача, как реагират феновете на Левски, но според мен би трябвало да са по-скоро доволни. Разбира се, че искат да победят. Разбира се, че а, липсата на победи тежи. Но този отбор се изгражда и сега е в дупка. Видима дупка. Тя трябва да се преодолее. И тя ще се преодолее. Просто трябва малко по-спокойно и търпеливо да се случва всичко. И то ще стане. Левски пак ще стане там, ще отиде там, където ме място, защото има футболисти и има играта. Аз поне съм убеден. Може да продължи още тази криза. Няма да изреждам. Вие вижте какви големи отбори, какви големи треньори, колко време не могат да извадят тимовете си. Говоря за европейските колоси, където мащабите са, разбира се, несравними. Така, сега, към това, което става по високите етажи в Левски, защото, за съжаление, той измести случващо се на терена и стана водеща тема. В медиите, в социални мрежи, които нямайки такива, успявам, хвърлям по достатъчно умисъл, че ми дават и хората от моя екип, за да виждам горе-долу какво, какво, се случва. Но за мен живия живот е на улицата. А на улицата все повече хора ме срещат и ме питат какво лескари, какво делим в Левски. Томе, господин Русев, какво делим в Левски? И аз не мога да им отговоря. Какво делят по върховете в Левски? Какво, делят феновете, делят ли нещо изобщо? Трябва ли да делят нещо? Усетих се, че няма какво да отговоря на този въпрос. Векто ме питат какво става с Левски. Ще съм се, че където и да отида до буквално по всички краища на света. В Сан Диего са ме питали какво става с Левски. И сега ме питат напоследък какво делим в Левски. Според мен нищо. И колкото по-рано го разберат всички, които обичат Левски, всички, които обичаме Левски, слагам себе си, разбира се, толкова по-добре за клуба защото оморих се, много време говорихме за сделката, получих всякакви отзиви за това, което говоря за пропадналата сделка, много време не искам днес пак да говоря за това, макар че имах един цитат, защо съм прав, как не може да се разплащаш по бял начин с Васил Бошков и как това те първаше е проблема, ако случайно пак се появи толкова трудно се намират бели инвеститори, каквито бяха, това забавяне с делката, нейното неосъществяване и изнерви всички очевидно. И аз не съм изненадан от нервността, която виждам сега. Бях сигурен, че ако сделката не се случи, тази нервност ще избие. Защото е нормално да чакаш нещо хубаво да се случи. И като го чакаш много дълго, много дълго, много дълго стана, като не се случи, идва нервността. Това е в живота, за всякакви ситуации. 56 години, мисля, че съм и поне някои неща от живота. Някои, поне някои. Така че тази нервност не е за мен не е изненадваща. Но ми се иска това, което ви кажа, да, да ви се стори а, разумно, а не популистко. Защото то е чисто човешко и е доказано в практиката и няма да лескарите, няма да открият топлата вода, ако се доверят на стария лозунг, като сме заедно, сме силни. Разединени ли сме, няма да стане. Ма кой както иска да го разбира и да, да казва, ама това са клишета от живота. В живота има и клишета, които са верни. Няма да стигаме до пръчките на хановете, на времето и така нататък. Няма да стигаме до а, Народното събрание и какво пише отгоре. Само, че никой не го спазва и виждате на какъв хаос Сега е момента, левскарска точност да, да приеме, че сделката не е се е случила и че ръководството е сбъркало за много неща ако искате някой път мога да, да, изреждам колко много грешки направи ръководство и то в тези 6 месеца, като чакаше сделката. Това ръководство на Левски работеше като часовников механизъм. Перфектен, швейцарски. Много време. И нещата летяха. Левски летеше. Буквално. И като клуб, като на терена, като изплащане на задължения. И изведнъж Айде, ще идва United груп, чакаме и, и започнаха да случват неща. Дори да не са грешки, да са дискусионни, да поражат дискусии. И ето до стигнаха сега нещата, да слушаме на различни изявления, декларации, през че този е срещу този. Да ви кажа ясно и точно. Не знам колко са като мен, все си мисля, че са много. Аз съм от тези левскари, които не са в нито един лагер и няма да бъдат. Аз съм в лагера на тези, които си обичат левски и много искат този клуб да е много силен и пак да е финансово стабилен и да си върне задълженията не даля ръководство на Левски на Ивков, на Сираков, на Мъри, на управителен съвет, на надзорен съвет, на спонсор. Просто не ги деля. За мен те са там. Тези хора доказаха година и повече, на изуз ви казвам така, но достатъчно дълго доказаха, че те могат да работят добре за Левски. Могат да работят правилно за Левски. И колкото по-рано изпушат лолата на мира, да използвам още едно индианско клише, Колкото по-рано го направят, толкова по-добре за всички онези левскари, които не ченуват в никакви фенски организации, а, но са на стадион или просто гледат и четат и слушат какво става и милеят за своя отбор. За тези хора, левски е светини, а хората, които работят за левски, са идоли. Те ме питат, ма защо се карат Сираков и Ивков? Карат ли се? Не си ли се карат или просто са изнервени или имат някакъв временен проблем? Има ли проблем между ръководството и спонсора? Има ли проблем между фенове? Какво да отговоря на всички тези хора? Ето на вас отговарям тук. Според мен, ако има напрежение, а очевидно има напрежение, то част по-скоро трябва да бъде оширано. Моето скромно мнение е, че в този си състав ръководството на Левски трябва да продължи да работи, но заедно в една посока. А посоката е спасението на Левски, защото като няма сделка с Юнайтед Рупи, когато отбора на по-задна позиция, основната Цел е спасението на Левски, финансовото оцеляване на Левски, не само взимането на лиценз, не да вземеш лиценз с някакво споразумение и после пак да, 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 да заспиш за някакво време, да се работи до пълното, бързо и важно спасение на Левски. А то ще е много трудно, изключително трудно. И затова чета, че има лагер про Сираков, лагер про Ивков, про Мъри и така нататък. Аз и моите познати не отчануваме в никакви такива лагери. И нямам никога да чинувам в никакъв лагер, който е някакво криво в Левски. За мен Наско Сираков трябва да е собственик към този ден и час и Войвко да е изпълнителен директор, Мари Штилов да е стар и спортен директор на отбора, защото той наистина е визионер. За мен това е истината. И много ми се искат тези хора. И спонсора да е спонсор, защото той дава пари. Ако има някакви проблеми с... Чувам за договор за управление, не съм виждал, не съм чувал този договор, би да се разберат защото спонсора, в крайна сметка, е факт, дава пари. Не бива да се губи никой, който е свързан в каузата за спасението на левки, защото някъде имат някакви различия по въпроса. Ма какво да е споразумението с Напама, ама спонсора, ама Иво или Мъри или Наско. Хора, разберете се, големи, доказани мъже сте, всички сте имена и идоли сте на, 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 на милиони фенове. И сега и през годините, и съм убеден, ще могат да го направят, и съм убеден, че няма чак такива различия. Може би. Нервността, за която ви говоря, премодулира ситуацията и излиза, че едва ли някакви войни в Лески се водят. Напротив, стадиона днес видях, беше достатъчно един скандираши скандираш с името на Мари Штилов. Мари, наистина, хората, които не обичат Левски, не могат да повярват, че Штилов спокойно може да има доживотен договор в Нагерена. Малко ако ще още 20 мача да няма победа Левски. Хората, които познават Мари, които обичат Левски, знаят, че той ще изкопае света, но пак ще направи силен Левски. И аз съм убеден в това. много се базикате сме за. които не обичат лески, се базика сме за железния купол. Да, за това го казах. И съм убеден, че колкото по-малко фронтове има, няма смисъл от фронтове, колкото по-бързо се обединят хората, които работят за лески, толкова по-добре. Не мога да си представя, че някой има по-различна цел от тази да се спаси лески. Да, нормално е да има различия. Единия иска едно споразумение с НАП, други иска друго. Единия иска така от спонсора, други иска онака. Единия предлага тази или кампания, другия прави нещо друго. Единия казва да ходим на лагер там, третият там. Говоря си е така, какво, каквото ми дойде, като примери. Но в крайна сметка голямата цел е от клуба да е силен, а хората да са заедно на трибуните, пред телевизорите, пред радиоапаратите, в сайтовете, на лайскорите и така нататък. И да, да трепери залевски. Самия факт, че за три дни бяха събрани 100 000 лева, говори, че нормалните хора отново отделят от залъка си. Само, че тези, за които говоря на на Лески, дължат обяснение и да им кажат истината за нещата. Къде бяха натрупани издълженията? Такава ли е държавна тайна, че мъри от това време го говори и не, и не го слушат? Бе, излезте и кажете, бе, през годините бяха натрупани. Те хората ги знаят. Всички знаят кои са Остин Селевски. Къде какво беше не. Беше натрупано. Това, това, това. Сделката с Юнайтед Груп не стана, защото така, така, така. Сега искаме да направим това, това, това. На НАП се дължат толкова. Трябва да се дадат да, да, такива срокове. Събираме пари сега за НАП. Сметката отива директно в НАП. Защото така, така, така. Колкото повече и честно и достойно говорят на сините фенове, те повече ще ги разберат и още повече ще откликват. Защото повярвайте, има много разочаровани фенове на Левски от това, което се случва по върховете. И те един по един се отдръпват или има опасност да започва да се отдръпват. А всеки един такъв загубен фен по пътя за спасението на Лески е огромна загуба. Всеки един. Цял живот съм работил 30 години, работя всеки дневно спортно шоу с идеята, че всеки един слушател, който загубя за един ден, за мен е драма. Аз съм свикнал от първия ден да се боря, защото съм почвал с един слушател, с двама. Майка ми и баща ми. Те знаеха, че има Дарик Крадио на времето, никой не знаеш. Аз съм го това с двама слушатели. И баща ми каза, лека им пръса, хубаво предаване, а то само ние с майката и те слушахме, то друг, кой да знае, че има това радио. Тук нямаше социални мрежи, няма реклами, тръгва някакво радио. И аз цял живот съм се борил и за мен е бил важен всеки един слушател. Ако аз така съм научен и съм сигурен, казвам го като човек вече на възраст. Ако по този начин за всеки един фен на Левски се борят ръководство на Левски, това е спасението. Тогава ще дойде спасението. То, то се вижда, то не е чак толкова, макар че ще е изключително трудно и битката ще е много тежка. Донеса ли заедно, раздарят ли се, подадат ли тези лоши сигнали, няма да стане. И затова казвам няколко пъти, че не ми харесва това, което е става в Левски. Колко минути, цяло да питам Ирина, кажи ми колко минути. 18, добре, не искам да става много дълъг епизод, ама пак ще стане. Първо, казах ви нещо лично накрая ще ви кажа. Безое съм си го намислил, защото няма време. Първо и благодаря за огромния интерес на всички към моите бутонки и тези на ники. На феновете на лески, на феновете на ЦСКА, София на оставете, които гледат. Виждам себе си на всякакви мемета. Преди му червените влагат творчество, правите на две стотинки. Ясно. Ники го отнася от моите сини приятели и така нататък. Молбата ми е малко да намалим всички, аз знам, че няма да ме чуете, ама аз да си го кажа. Малко да намалим лошият тон, агресията и обидите. Малко. И ви моля. За общото ни благо, за нашото и за вашето е. Защото ако искат, аз... аз не искам. Аз тук мога да стана адски гаден и агресивен, да, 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 да хокам, да псувам и аз като куче да на направя епизода там над 18 и да стане някаква махленска свана, ви отдолу още повече ни кълнете. Няма смисъл от това. Аз съм възпитан да си обичам отбора, обича, възпитан съм да уважавам феномета на другите отбори. И когато някой път говоря за фронт и когато говоря за ЦСК, а, такъв отпор, такава истерия, последните ми бутонки. Аз говоря за левски сайтове, близки до червените и самите червени фенове. Леле хора, чакайте, бе. това е футбол, нищо обидно не сме казали и така нататък. Абе, малко по-спокойно, се избиеме заради този футбол по -някога. Дайте малко по-кротко. Ако можете, разбира се, ако не приемете предложението ми, ваше пълно право е да продължите да ни правите на две стотинки. Но, повярвайте ми, понякога не е лесно. И уморително. 30 години съм само в Дарик. 2-3 години преди това гона 35 години в тази професия. Всеки ден в тази мемица. Какво ли не съм видял? Какво ли не ми мина през главата? Днес видях името си в плакадва Б сектор. Пак свързан с мой колега. Аз съм отраснал като ховапак и тинейджър в Б сектор. С Синьо Шалче. Играл съм в футбол в Лески. Подкрепял съм любимия си отбори от А сектор и от В сектор Гледам съм че Левски и Милан от Г-сектор. Беше пълен герена до дупка. Левски и Милан беше, да. С Милан играх. Така че съм бил навсякъде. И знам, че онова, което публиката, не само на Левски, всяка публика иска тя винаги свещеното си право. Всеки плакат е от агитка, свещеното си право да има, да има, мнение. Плакат и така нататък, който приемам, взимам за сведение. Но повярвайте ми, мое свещено право е аз да си определям с кой работя? Кой какво работи в моят екип? Аз работя с моят екип много години. С повечето от тях повече от 25 години. Както сме казали, че свещеното право на треньора да си определи състава, дайте ми тази възможност. Не ми отнемайте. Мое свещено право е с кой да работя. Грешат, гафят, млади и опитни. Вчера се разправях с. Младите редактори в сайта Диспорт. Аз сигурно греше и гафя непрекъсно. Така е нашата работа. Понякога наистина ме карате да си зиеме несериозно. Аз не искам, защото ние не, сме, не сме такъв фактор. Не искам да бъдем такъв фактор. Повярвайте ми, не искам. Ние сме просто спортно шоу по радиото. Сайта Диспорт го направихме, защото избяхме от натиска да ни казват какво да пишем. Хора с много пари не сме бъкани с ръква модатели, защото не огаждаме на никой. Ние сме такива. Че пати и чешити сме. В престадиона не искам да се караме, като отидеме с и Ники и с Борото. Искам да си говорим спокойно и градивно. Обаче все така става, че, че си степем от някъде. И някой скоро ми беше писал, Имате ли сценари? Не, нямаме. Нямаме и за коментарното студио подарих сценари. Нарочно дори в такъв ден не си говорим. Виждаме се действи преди ефир в телевизията или по райто в квадратчетата се виждаме на... Когато каже, айде да започваме колеги. Аз не знам кой какво ще каже. И твърда, че това ни е силата и това ни е чара. И го казвам най искрено Който иска да вярва, който иска да не вярва. Хората вече не вярват на нищо. Много ми тежи тази злоба, която чета в социалните мрежи непрекъснато. Много ми тежи. Затова нямам Facebook профил и хвърлям по едно око на 4-5 дни, на следващи мачове, през профила на семейството, през профилите. нистина си казвам, защо, защо се хората се мразат толкова. Затова нямам профил, защото не искам, аз, аз съм човек, който не обича конфликтите, не обичам се карат. И затова чисто сърдечно им казвам хора на ръководство на Лески. Винаги съм казвал ръководство на Лески. За мен той е от всички хора, които са там. Няма някой, дето е по-различен. Няма смисъл от това. Ето, често ви казвам и с това и закрия този епизод. Напоследък сме подложени на такава истерия, като реакция на нашите епизоди, че хора, които са на мое място, сигурно ще умрат от кеф. И си казват, браво, правим по 30 хиляди гледания. Гонга, аз си му викам гонга, защото за мен си е гонг, това е голямата ми любов на спортното ни шоу. Рейтинг до дупка. Шефовете доволни, искат още спорт да правим подарик. Ето, казвам, имаме предложение за още много спорт по Радио. Пари нямаме. Имаме предложение да го направим. И ние пак се хванем сигурно ще го направим. Телевизията, рейтинга лети. Всичко лети. Гледате, слушате, четете и ни правите на две стотинки. се посегувах, че сме нека такава латино, латино любов. Ем се мрази, ем се обичаме. Аз си обичам всеки, всеки слушател, зрител, читател. Независимо, на какво мнение. Свикнал съм, че има различни мнения. Затова ви моля, човешки, малко да намалим, ако може. Ако не искате, давайте така. Но, тъй като от много години съм в тази професия, от 1990-та, и с това закривам, напоследък наистина си мисля, дали да не дръпнем шалтера на всичко, аз да го дръпна. Как съм го създал на всичко, това така да го дръпна. И все повече си го мисля. Ако па толкова ви дразним всичките, ако пък ни гледат, ама ви дразним, ще го дръпне или ще почне да говорим за международен футбол. С кеф си говоря вчера по раето за победата на Юнайтед на Тюкесъл. За загубата на Барселона ще обсъдим. Ще обсъдим като другите медии. Ще говорим за Самбо. Албар Попов ще дойде 15, защото момчето заслужава мина през Ада. Едва оживяй Трети световната купа. И пак ще върват нещата. Ние го правим за да сте информирани, ходим по горещите теми, това не е гадно. Другите не го правят, малко го правят. Я вижте другите радиа и телевизии какво правят. Ние сме идиоти, си получаваме това. Та Се все повече си викам, дали я дръптем шалтера. Все още не го правя за и отговорността към екипа, защото гледат семейства и деца. И заради обикновените хора заради хлапезата, които се снима с мен, аз старяк. деца искат се снима с мен, чак се чувствам неудобно, заради бутонките най-вече, защото съм млада аудитория. И не го правя заради хората, които обичат футбола. И които ме питат какво делим в Левски. Не искам да, да им отговарям категорично, искам да им кажа нищо не делят в Левски, нищо не делим в Левски, нищо делим в футбола. Какво делим? Мизерията ли делим в Левски? Дълговете на напли делим. А в футбол ни кво делим? Празните ни стадиони, окаяните ни стадиони. Това ли делим? Че има публика на, на 3-4 отбора ходят. Всичко друго, празно, зловещо. Гледаш западния матч, цъкнеш на дистанционното от е, него, тук има един канал, едно копче за предния матч и като гледаш западни българския и се прекръстваш, и жикаш, Боже, това ли делим? Окаяни ни футбол ли го делим, докато го загубим и него. Така че, ако по толкова нови пречи, накрая вземем да спрем. И съм сигурен, че ви липсваме. Благодаря ви, че днес ни гледате.